Здравейте, хора! Аз съм Кристиан Душев. Днес ще ви покажа как да се направи туториал. Как да се направим канал. Така. Нали, след като сте избрали устройството за снимане, влизате просто в Google Play. Искате добавяне на профил, нов. Например, и тук пишете името на канала, например, дабл. Сега ще го измисля дабл. Просто да бъде нещо. Например, Трой. Тук може да добавим някакво, например, 45. Нали, продължаваме напред. И на аз написах 46. Например, тук някакъв майл. Това ще е мой майл. Окей, Това е... Сега тук е малко по-трудно. Трябва да направим парола. Тук е малко по-трудно. Ме. Тук пишете също ме. Става. И сега... Не сега. Тук да, задължително. 100%. Сега приемам. И профилът ви се запазва. Обаче тук нали, трябва да напишем П H Сем. Аз поне това виждам. Да видим дали сме цели. Мисля, че да. Щом пише профилът се запазва. Да. Влизате в профил ви успешно. Давате тук, нали? Давате напред. И вече имате нов профил. Чакайте само да го намеря къде е. Това е моя. Ето го. Сега, например, с този профил. И, например, с него може да качвате кажи го. Да, може да го смените с ето този профил, който аз сега направих. И нали, за клиповете, например, както вие като мен, трябва да в шоуто, нали, трябва, например, тук хеп, тук, нали, онова скрите чертички, натискате споделяне и, например, кръщавате клипа. И да, хора, това беше краткият туториал. Довиждане.